Само не го пускай в интернет, ще виж го намери в жена. Да не стане забавно. Те сърбите са необразовани. Никакъв шанс. Няма шанс. Добре, ще вземеш само хлеб, че от него няма да се боли нищо. О, сега ще ви кажа какви глупости. Ето ги! Я да видя къде са. И тия са многото... Ето такива са, но не са на точки. Ето такива са, те са с пандел като Ние врек. феника бяха по-хубави. Ама не са на точки. Ето там от заденка, виж дето са подпрени нагоре. Ярко червени обувки. Само един червен пленерни отивани най-много. И тези отзад ти не ги виждаш, ама... Виждам, виждаш ли подпрени? Виждаш какво знам? Перфектни. Ако ме вълнат, мога да ходя да работя в цифра. Или нещо друго. Ако искаш, мога да те уреда като танцорка в едно заведение. Славичък си бил. Имаш някакви нерви, там би трябвало да станеш. Почвате ми писате вече, аре нещо. Те знаят, че ги снимаш. Знаете, не ще знаете. Айде да явно толкова време чака да го штракте една снимка. Една снимка чакам толкова време, бати. Моля ви се. Моля бе се. Да прикляка си, да не прикляка си всички. Моля да го бъдеш. Къде е натам, бе? Къде тя е? Това е едно не е ниво. Аха. О!